Искам да споделя с вас някои думи просто за видеото, което видяхте и песента, която чухте току-що. Видеото го направих към песента. Общо заето е текста просто на български, така допълнително, поетично разтеглен и размишлявам. Но идеята за това, което съм написал, говоря за вътрешни демони. Най-общо казвам, това са вътрешните ни предубеждения, които много често са причината да не постигаме целите си. Много често ние сами казваме за себе си, аз не съм достатъчно силен, не съм достатъчно красив, не съм достатъчно висок или там каквото и да е. По някакъв начин сами си поставяме стени пред крайната цел и да, вярвам, че всеки един от нас е способен да постигне всичко, което пожелая. Стига да вярва в себе си и да знае правилния път. Сега ми се гласа ли с тя да правим една дуетна песен? О, да. Окей. Да се бях смея български. Oh.